евреем, Песах, това е истинското име на Петър, Песах Израил и Вичкабе, написва най-българската книга за румънската окупация на Южно Добруджа периода 13-16 година. Труд, който е получил своята регионална оценка, но който те първо очаква тълкуване и възраждане. Петър Габе и съпругата му Екатерина Самойлова Дуел се заселват в Добруджа след гонението на евреите от Русия. От този брак знаем са дъщерите Изидора, Дора наречена Изабела Бела и синът Израил Семя. Семейството притежава най-големия чифлик в Добруджа с най-модерна техника по това време. Петър Габе е общественик, публицист, стопански дец, агроекономист. Автор е на 13 книги, свързани предимно с съдбата на Добруджа. Какво се случва през 14-та година? От 1 април 14-та година влиза в сила така наречения закон за устройството на Нова Добруджа. Още в началото на анкетата е изложена теза, цитирам. Нека разгледаме сега всичката разлика в политическото, икономическото и културно устройство на Румъния и България и частно Добруджа, за да разберем всичкия антагонизъм, който не можеше да не остане скрит в природата на тези две тела, Румъния и Добруджа, осъдени от Букурещия договор да се следва едно държавно тяло. Цялото по-нататъчно описание на статуквото на тези държави в анкетата е в подкрепа на тази невъзможност за интеграция.